Здравейте, приятели! В това видео сравнявам два изключителни часовника от серията Citizen ProMaster 1000 метра. Първият е EcoDrive моделът, захранван от светлина, а вторият е автоматичната версия. Ще разгледаме техните характеристики, дизайн и как се представят под водата. Ако сте фенове на професионалните дайвинг часовници, това видео е специално за вас. Да започнем с някои по-интересни факти за тези модели. Първо, Citizen ProMaster 1000 метра EcoDrive. Започваме с този изключителен часовник. Той е часовник изключителен със своята революционна EcoDrive технология, която го захранва с всяка светлина. Независимо дали ще е от слънцето, дали ще е от лампа, но запомнете едно, тези часовници се нуждаят винаги от светлина. Никога не ги дръжте затворени в шкаф, на тъмно и в каквото е да било място, където няма абсолютно никаква светлина, защото по този начин вие им съсипвате батерията и след време той започва стрелката да прескача през 2 секунди, което означава, че батерията е паднало нивото и това не е добре за този часовник. Тези часовници са усмихнати, когато се захранват от каквато и да е светлина. Никога не го забравяйте това нещо. Тези часовници са много надежни, ако се грижите добре за тях и давате всичко от себе си. Както вие се грижите за себе си, така трябва да се отнасяте и към самата технология по този начин, за да може този часовник да функционира дълги години, да ви служи вярно. Не всичко това, но и грижата за този часовник е също важна. С водостойчивостта му до 1000 метра той е идеален за професионални гмуркачи. Какво имам предвид професионални гмуркачи? Този часовник е направен не само за скуба дайвинг, което се води рекреационал дайвинг. Този часовник се води за професионални водолази, които се спускат на много големи дълбочини. Най-вече Saturation Diving, които са тежководолазите и, както ви казах в първото клипче, може да го видите, там съм описал точно подробно описание, кои са точно сатурационните водолазни часовници, които имат така наречен хелиев вентил. Не всички модели го имат, но повечето го притежават този хелиев вентил. Специално за този модел, като цяло, с тази конструкция и с тази здравина, за мен това не е необходимо, този хелиев вентил, защото тази конструкция е достатъчно силна и здрава, за да се постави на това налягане, което е обозначено на този часовник, както и този модел. Повечето часовници подценяват това, което пише, защото този часовник реално е изпитан много повече. Реалната му дължина е 6800 метра. Е изпитан от японската подводница на Jamstack в Тихия океан. Няма клипче точно за това видео, но съм говорил с хора, японци, които са ми казали, че този часовник реално е изпитан на много повече от това, което пише. Това му е дълбочината, която се представя като професионален водолазен часовник, без никакви проблеми. Но този часовник реално издържа 3 пъти повече от това, което пише на него. Което значи, че като го множиме, този часовник спокойно на 4500 метра работи без никакви проблеми на тези дълбочини. Реално и този часовник също е изпитан на много по-големи дълбочини. Няма реални YouTube видеоклипчета, но съм говорил с хора от Япония, които се занимават точно с такива часовници и се споменава там в Япония, че тези часовници са изпитани на страшно много по-голямо налягане от това, което пише. Реално, защото този сафир е първо 6 мм. Това е сериозна машина с страшно дебел сафир, така че много професионални часовници марки има 4 мм стъкла, които издържат на 4-5 хиляди метра описани, така че този часовник до 5000 метра и 5200 метра, ако не се лъжа, е спрял да работи, на тази дълбочина е успял да издържи. Така че реално тези часовници издържат много повече. С тези конструкции, с тези параметри, които те имат. Но много хора ги представят, професионал дайвер 1000 метра и всичко е до там. Не е до там, защото всички часовници, това, което е описано като метри, не е това истинската реална дълбочина. Така. Да продължим натам. С атлетичен си дизайн и прецизност на тези часовници съчетават иновации и надежност. Това мога да ви кажа веднага, че е страшно надежно. При самото му отваряне ще видите една огромна гума, много стабилна отзад.
Затварянето е много добро. Тук също е много добре затворено. Има много сериозна конструкция. Това е технология Duratect. Тя е специално закалена с титаниева стомана. Той е стомана, титан, сплав, която е много силна и издържа 5 пъти повече от обикновената стомана. Така че това говорим за много сериозно нещо. Лек е, абсолютно много лек е часовника. Изключително лек, надежден и много удобен за носене. Сега при този модел специално EcoDrive-та, тук малко са наблегнали дебелината. Да, това малко изглежда малко като водомер. Нали, неудобен е като размер, но като дизайн, като модел е лек и приятен за носене. Независимо, че изглежда толкова дебел, все пак искам да кажа, хора, този часовник не е направен за ежедневно носене, разберете. Това е направено за професионално използване от професионални водолази. Това не е направено просто да го имате, защото нали, искате да покажете, нали, този часовник колко е дебел, нали, да, нормално е да е дебел, защото това трябва да издържа на това налягане огромно. Нали, говорим за часовник, който е направен за професионална цел. Това е инструмент. Ние говорим за инструменти. Нали, ако гледаме часовник за ежедневието, този е по-добрия вариант от този. Този за ежедневието не бих казал. За океана, окей. С всичко свързано с океана, дълбочини, гмуркане, този модел ви е идеалният избор. Говорим само за тази среда. Но за костюм, за спортно елегантно обличане, за ежедневието, не. Този часовник не ви го препоръчвам. С тази масивна конструкция, този часовник ще ви седи като един водомер. Специално на тънки ръце и тънки китки, които имат хора, този часовник ще изглежда много смешно и няма да е практически удобен за този човек. Затова ви съветвам, когато купувате часовник, не гледайте просто ви кефи. Гледайте за какво ще го използвате. Ако имате за цел да го използвате професионално, това е часовник. Това е часовникът за вас и този модел. Ако искате визия спортна елегантност, по-добрия вариант също е този модел и нещо по-тъничко като размер, да кажем на Citizen Diver 200 Meters, водолазната серия на Citizen, която е 200 метровата, те са по-добрия вариант за ежедневно носене. Така, сега да подчертаем, искам да поговорим малко за този модел, вторият Citizen Pro Master, NH6930, 1000 метровия автоматик, класически автоматичен дайвинг часовник, старо моделче, изключително търсено и от колекционерите най-вече. Този модел много трудно вече ще се намери в това състояние. Той е със сложен механизъм. Захранва се от движението на вашата ръка. Миота, ако се лъжа 8203, ако се лъжа механизма. Не съм много сигурен, но Миота, доколкото знам, е автоматика. Много надежден механизъм за онова време и до днешен този механизъм е много добър, държи добри параметри. Също така, както казах, водоустойчивостта му е до невероятните 1000 метра дълбочина. Никой не може да слезе на тази дълбочина, затова е безмислено да се купува такъв часовник, защото първо човек не може да слезе на тази дълбочина. 1000 метра реално. Така че това да ми притеснява колко пише метри. Един 200 метров часовник, дори един 100 метров ще ви свърши същата работа, когато ще ви свърши този часовник, ако не сте професионален водолаз, разбира се. Това е идеален спътник за тези, които търсят механична прецизност и легендарна надежност. Този модел ви го препоръчам, ако търсите механична прецизност и легендарна надежност. Като цяло, пак ви казвам, тези два модела са специално изработени за тази цел, за комерциални водолази, за хора, които се занимават с професионална работа. Не се залъгвайте да го използвате това нещо за ежедневието и за каквото е да било дейност. Ако сте професионален водолаз
и се гмуркате редовно, тези часовници са идеалният избор за вас. Нищо повече. Друго, което е характерно за този модел, има коронка, която има специален механизъм, който се отваря ето това нещо, лекичко се натиска, за да го отворите. Това е като един защитен шлем, който предпазва самата коронка да не се счупи, да не се удари нещо, да се нарани. Защото все пак тук има резба. Тази резба при един по-силен удар от някои предмети може да се счупи. Това не е направено с цел да се удри, да се буска и да се покаже, вижте, часовника нищо не става. Не, това не е направено за тази цел, това е направено за да се предпази часовника при работа на огромна дълбочина в океана, когато тежководолазите работят с специални инструменти. Това нещо предпазва всъщност тази коронка да не се нарани или нещо, без да искаш да се счупи самата коронка. Друго характерно е защо, може би някой хора се пита защо тази коронка е сложена от тази страна на Citizen Pro Master, а не от тук. Много хора съм сигурен, че някои го знаят, но повечето не го знаят. Защо тази коронка е от тази страна, а не от тази? Защото повечето часовници, както виждате, ето на този модел, на повечето часовници, знаете, коронката е винаги от дясната страна. Защото това е направено като се сложи на ръката, като го поставите на ръката, сега ще ви покажа. Ето при този модел специално, виждате като сложим на ръката, като направите така, това нещо тук ви удра в кожата, в костта. Ви се допира коронката и това нещо наранява самата ръка. Докато при този модел целта на това нещо е направено не просто е така за дизайн, а със смисъл направено, защото при тежководолазите, когато облекат дебелия костюм, това нещо тук, ако стърчи, първото ще опира до костюма и ще пречи на работата на тежководолаза, защото все пак той има специфични движения под водата, които при притискането тук ще му е неудобно да се носи този часовник за тежководолаза. Затова при този случай това е сложена коронката от тази страна и по този начин тя е предпазена от удар, който може при работа под голямо налягане водолаза без да иска да удари часовника и да счупи коронката. Затова тази коронка е поставена от тази страна навътре, за да може да се предпази от евентуални удари под водата. И не само под водата, но специално за това е предвидено, от тази страна е поставено това нещо. Всяко нещо си има мисъл в часовника, не е направено просто е така, защото някой не му харесва. Да, не ти харесва, разбирам. Това не е направено за всеки, този часовник. Да, красив е, хубав е, елегантен. Ето сега може да направим и друго сравнение между 300 метрова версия и 1000 метрова версия. Не виждам нещо по-различно в качеството на изработка. Прецизни двата часовника, супер елегантни, стилни. Този часовник, например, като цяло, минерал клас, тук не говорим за сафир като този, също е здрав. Той е минерал, той дали се води Hardlex, това стъкло. Това е смесица между минерал и сафир. Закалено стъкло, което също е много здраво и надежно. Но по-лесно се драска, отколкото сафира. Сафир е по-стабилен и по-надежден. Коронката му е изключително надежна на този модел. Добре е гравиран. Водолазата под водата, дори когато се получава едно като отражение, което показва колко е часа. Винаги се вижда добре под водата, което е много важно за водолазите. Отчетлива стрелката. Сега специално при този модел, специално не ми харесва самите стрелки, че са еднакви. Под водата някой път това нещо малко трудно се вижда. Хубаво е да бъде цветна, както при този модел. Веднага само като го погледнете, веднага се вижда много по-добре и отчетливо самото време. Докато този модел има малко се губи това нещо и може да наблегнат малко на стрелките, да ги направят примерно едната да е цветна, за да може да се отличава от
часовата стрелка от минутната. По този начин ще бъде по-добре видим под водата, защото така виждате как се губи самата видимост. Много красив часовник, е уникален, красив, гравиран с логото на Citizen ProMaster, добро затваряно отзад, не е нужно да се отваря 20 години този часовник. И едно важно нещо, не ги отваряте тези часовници, не се опитвайте сами да отваряте където и да било, дали ще е отзад, дали отстрани. Никога часовника не го отваряйте. Не напразно е написано на всеки часовник Don't Not Open. Моля, не отваряйте. Само от оторизиран сервис. Запомнете това нещо, защото по този начин, отворите ли го, вие му нарушавате самата структура и водоустойчивостта. Не ви е виновен часовника и не обвинявайте марките. Този часовник бил много такъв, пропускал вода. Гледам дори коментари за G-Shock в Rockman, някои модели вътре влезло вода, че бил едикъв си. Не е проблема в самия часовник, проблема в самия човек, който го съхранява. Имайте отношение към този часовник. Ето, аз мога да ви кажа пример. Този часовник го имам от 25 години. Както виждате, конструкцията нито съм я нарушил, нито нищо. Аз почти всеки ден хода с него на океана, къпа се. След всяко къпане, грижливо отивам под душа, измивам го, подсушавам го с мека кърпа и го оставям по половин час да кисне в съд с сладка вода. След това го изплаквам, изсушавам го и си го съхранявам в кутията. По този начин вие си съхранявате часовника и се грижите за него. Ето този часовник, показвам ви го, това е часовник на 25 години. Погледнете в какво състояние го съхранявам. Гледайте. И часовника абсолютно ще му няма. Хода на сервис, проверяват си го редовно, всичко си му окей. Този часовник, който и да е на Citizen, до каквато и да е марка да купите, няма да сгрешите. Имате ли отношение към марката и тя ще има отношение към вас. Не е въпроса какво ще си купите, дали ще е Citizen, дали ще е Seiko, дали ще е Rolex. Всичките часовници трябва да се поддържат. И Rolex 20 000 $ също трябва да се поддържа. Не мислете, че часовници, които са ето, знаете го, този прекрасен модел Rolex Deep Sea също се поддържа от сервиза и всяко нещо трябва да се грижите за него. Отношение, грижа и работа. Гарантирам ви, че всичките часовници, които притежавате, ще ви слушат и ще ви служат вярно дълги години. Така че имайте отношение към часовниците си. Аз ви го казах, много е важно отношението към часовниците. Защото тези часовници си имат стойност и след години, ако вие се грижите за тях, и те ще дадат много от вас, за вас. Затова ви казвам, гледам много по форумите, часовници на Citizen, ползвани, счупени, отдраскани. Хора, имайте отношение. Независимо колкото и пари да сте дали, дори да нямате възможност. Има хора, които нямат възможност да си го купат този модел. Имайте отношение към всяко едно нещо, не само към часовниците, към всяко едно нещо. Затова ви казвам, такива часовници, ако притежавате, пазете си ги. Пазете си ги, грижете се за тях, ще ви служат вярно, дълго и надежно. Много ви благодаря за вниманието. Ще ви представя на другото клипче и някои неща, които са свързани с самата водоустойчивост на всеки един от тези часовници. Но пак ви казвам, тези часовници реално не издържат на това, което пише. Те са проектирани и сертифицирани на тази дълбочина, но не означава, че те издържат на това налягане. Много повече издържат. Така че всяка марка си има своето качество и стойност. И пак ви казвам, когато купувате часовници, гледайте винаги маркировката да е Divers, сертифициран по ISO 6425, ако искате да имате сигурен и надежден часовник. А не някакъв маркетинг, който
много часовници го имат, микробрандове, но не забравяйте, че тези часовници, когато се наложи нещо да се прави по тях, вече нямат 100% гаранция, че уплътнителите, които ще бъдат сменени от сервиза, ще бъде така надежден, както е бил като нов. Затова микробрандовете, много от тях, като отида на сервис, да, поправят часовника, но уплътнителите, ако са унищожени, много трудно се намира след това за тях същите уплътнители. Затова се насочите винаги към оторизирани марки, като Citizen, Seiko, Rolex, Tissot, нали, няма да ги изброявам, много са, но реномирани марки. Да, ще дадете повече пари, но знаете, че като отидете в сервиза, винаги ще бъде обслужен този часовник и ще има части за него, независимо колко години. Запомнете от това нещо. Части за всеки часовник има в сервиза. Както сте дали $2000 за този часовник, така и в сервиза ще дадете за един ремонт $150. Това се прави на 5 години един път. Това не е много пари. Някои хора викат, много пари ми искат в сервиза и носи го на някой по-такъв обикновен часовникар, разбазика му го, смени там каквото е необходимо и после часовника пропусна вода. Тази марка му глупа. Не е глупа марката, просто вие носите часовника на неправилното място. Когато е марков часовника, ще го носите на съответната марка. Citizen, Seiko, отивате в Seiko и си питате там къде е оторизиран сервис. Rolex и Rolex. Всяка марка си има своят сервис. Затова обслужвайте часовника само в оторизирани сервис центрове, за да запазите неговата стойност и качество. Благодаря за вниманието, приятна вечер ви желая и до нови срещи!